До кога? Дай пари за алкохол. Какви пари? Ти нормален ли си? Не работиш ни нищо. Цял ден само аз. Не вика Мил. Знаеш как са нещата, откакто брат ми почина. Е, съжалявам, че е починал, но това вече нищо не прича. Тря година се е така си. Стегни се малко. О, ти не ме разбираш. Никой не ме разбира! Я, чакай, по цял ден пиеш, ала тук малко да изчистиш. Ма аз не съм ти домакиня, бе! Ще чиста аз! Те е страна да пиеницо! Абе, майка ти, дея! Ще ме занимава с глупости! О, така ли? Има чиста, добре! Кристиан, но пак си няма! Къде отиваш? Там ли стигнахме? Да ме крадеш? Даваш пари, си ги взема сам. Я вие какво друго си взема? Не, пипай тук! Кво е това, бе? С коя? Беше нищо сериозно. Попитах с коя? Жената на Рави? Изневерил си ми с жената на покойния си брат. Човек, не беше нищо сериозно. Бехме пияни тази вечер. Разбери. Ти разбери, че приключихме. Това беше. Ще остава на улицата. Ненормалник. Абе ти кой ще извършиш? Махни се. Ти накрая ме ще викаш, а? Надявам се видеото да ви е харесало. Това беше битов скандал с актьорите Венислава Венислав. Той играше Пещи Ария Гергана. Павлин, който беше зад камерата, той слушаше за осветител. Цеци, който в момента... Държи микрофона. Държи микрофона. Държеше го през цялото време. Техните инстаграми ще са в описанието на видеото, също и социалните мрежи, които мога ги намерите. Също не забравяйте да харесате и да се абонирате на нашия канал на Радослав Цветков. И бъдете в очакване за нови продукции. Бъдете здрави! Това беше от нас. Какво става нещо? Стана? Получава се дел. Абе, това още ли снима, бе? Къде му е бутона, бе?